Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Николай Радулов и днес искам да ви разкажа за един от основните принципи в ведическата астрология. И така, извършвайки определено действие, ние получаваме някакъв резултат. Независимо дали той е благоприятен или не, това е видим резултат. И освен този резултат, има и друга реакция. Това наше действие остава определен отпечатък върху нашето финно тяло. Така. Някой ще каже, а колко тела имаме ние? Така. Наистина, може би, много от вас знаят, ние имаме 3 тела. Първото, това е физическото тяло или наричано още грубо. Второто тяло, то е по-финно, субтилно, да, и това е нашето психическо тяло. Третото тяло, това всъщност сме ние самите. Това е нашата душа, бива наричано също дух, или езотериците го наричат атмическо тяло. Така. Най-грубото тяло ние можем да го видим, можем да го докоснем и понякога дори го усещаме на мирис. Да. По-финното тяло, то не може да бъде видяно. Не може да бъде усетено по същия начин, както грубото тяло. Не може да бъде усетено на докосване, на мирис. Обаче, за него ние можем да разберем, общувайки с някой друг. Тоест, това са качествата на характера, неговите склонности. И най-финното от трите тела, душата или живото същество, то не може да бъде видяно, не може да бъде докоснато, също така не може да бъде подложено на психологически анализ. Така. Интересно е да знаем също така, и това наистина е много интересен факт, че грубото, физическото тяло, то няма форма. И то бива обличано като дрехи върху нашето по-финно психическо тяло. Така. Или може по някакъв друг начин да го кажем това, нашият характер, нашите склонности и таланти прозират под кожата ни. И така, интересно, може би ви е интересно, но какви изводи можем да си направим от тези неща? Първият извод. Ако правим физически упражнения, спазваме някаква диета, наистина можем да изменим съдбата си. Но силата на това изменение, също така продължителността, ще бъдат ограничени. Така. Вторият извод. Ако искаме да променим съдбата си, по-лесно ще бъде да започнем да променяме своя характер. По този начин ние ще можем да постигнем успех в по-голям размер и ще бъде по-лесно. И третият извод, че още по-добре ще бъде, ако започнем да правим
и двете. Тоест, да развиваме благородни качества на характера и да се занимаваме с физически упражнения, да спазваме определени диети. Четвъртият извод обаче е, че идеалният вариант е когато ангажираме в този процес и душата. Грубото тяло, финното тяло и душата. Това е един завършен и хармоничен процес. И петият извод или предупреждение, че ако се опитаме да излъжем съдбата, като, например, си направим пластическа операция и се опитаме по този начин да променим съдбата си към по-добро, ние ще имаме кратковременен успех, но компенсаторният механизъм на кармата ще ни върне обратно в предходното положение, предходното ни състояние. И тогава ние ще изпитваме разочарование поради причината, че сме загубили това, което сме притежавали за кратко време. Пожелавам ви успех и до скори срещи!